Доктор Мая Узунова, съм от Стара Загора. Една приятелка срещах случайно. Точно тогава ме заболя един от мостовите в металокерамиката много. Даже не можех да се отварям устата, така беше се надул венеца и тя ми каза, че тук в Стара Загора има клиника. Минала е от тук, че е много доволна и аз на другия ден дойдох. Паднах при едни прекрасни колеги, доктор Николаева и доктор Киселов. По принцип много ме е страх от зъболекари, от машинки и още като чуя звука, много пъти ми се е случвало, чакам отвънка и като чуя някой преди мен машинката съм си тръгвала. Но тези хора така ме разположиха, пък за доктор Киселов просто отношение, усмихнат, само ме напътваше спокойност, няма нищо страшно, всичко ще е наред и наистина точно така. Извадихме двата моста, нямах никакви проблеми, нямах болки след това, нито подуване, нищо. Все едно не съм била на зъболекар. Страхотно беше, наистина страхотно. Да, и съм препоръчала на други приятели, на които попълних и формуляр онлайн. Клиника 8, вашите приятели са и нашите приятели. Попълних формуляр на една много моя близка приятелка и тя в понеделник има записан час. В днешно време е трудно човек като влезе някъде да го посреща така усмихнат. А просто още като прекрачиш прага, вече доверието го имаш. А това е най-важно.